Здравей, драги ми зрители, аз съм Кожналата с мене. Биони Тало! Сега ще играем на ония джим. Само за малко ще ви го пуснем да видите как се казва. Да, пиши. Добре, сега спираме за малко. Ние спираме за малко, айде. И... Добре хора, върнахме се на леда. След 2 часа. Часа е, ако виждате. Не, после виждате. Добре. Но поне ме чакай, трябва да се виждаме. Не умри, че трябва да се виждаш. Чакай, ме. Чакай, не трябва да се виждаме и двамата. Чакай така. Да, аз това го вчера го минах. Не, пак не този. Сам да че махне елото и крилата. Ти без крила не Не с крила, сам да кажа на много Защо си ми на гласа и учение? Супер бавничко. Добре, защо те... Скрипата ми е по-слаб джампа. Не го знаеш? Добре, ще изглежда. Сега Не може да пускате 3 часа. Да. Чек, защо телефонът е толкова лагав? На мен не е толкова се. Чакай ме да ударим. Пак да го различа, чакай ме да сега. Не, ако умра, така съм. Ама чакай ме! Не съм ти взел телефонът. Гледай, пак мръкна този тъп. Чакай ме. Чек, не знам защо на твоят телефон изобщо не стане за такива джамп мапове. На мен ми става. Просто не ти е удобно, защото е по-малък. Имат блок, който ще го махна. Опа! Чек, ти докато се занимаваш с този джамп мап, аз е тук и си трашвам неща. Казах им. Да стикове! Имам един неща, но той не ми пука, защото е само един. Ама дава диаманти. Имам още 50 в... Може го дропнеш за някоя наградка. Секвоя 3 махам я. Не пък, какво е? Махам това скриндор. И ето имам достатъчно място да си взема. Драги ми зрители, ще правим официален анбоксинг. Добре, почти стигнах, чакай последното ми. Хайде! Изчакай ме. Драги ми зрители, ще правим официален анбоксинг на Rare Seed Pack 3, 2, 1. Чакай, да видим какви са нещата. Добре, даде ти телефон, май. Orange Walpers. Jail. О, врата на затвор. Чекпоинт! Да, бе, ще ми дадеш ли един за моят свят? Може. Чекпоинт! Изчакай ме. Хайде. Баня, което не е толкова зле. Не е толкова зле. Умрях! Да, бе. Умрях! Да. Умрях! Чекай, чекпоинт! Чекпоинт! Човек, умрях! Върнах на леда. Добре, хора, ще го малко. Това беше ужасно. С най-лошият. Добре, хора, успях. Опа, ще умра. 3 години. Ще умра! Дай ми това, напиши ми го бързо. Да си върна живота. Не бе, изчакай, ще го мина. Напиши ми го, бе! Стига, пак ще умреш. Стига. Няма. Ще умре наша ли? Айде! Стигнах при Калян, хора. Най-накрая след 3 години опити. Оф. Така трябва лекичко ска. Мама ти пейнтбол. Ой, и успях. Умрях на следващия. Добре, аз опирам до тях. Ух, маза ти я. Аз успях. Мина ли го бе? Почти е до... Чик, лагва ти. Това после цялата игра. Да, почна да ми лагва. Нали? Дай ми зрители, обещано. Ще миниме тоя джъмп мап. Дори да се наложи 3 епизода да го минаваме. О, стигнах пак тук. Крилата ми се забиха в проклетия скип. Аз когато ти трябва да верна крила, защото ти усилва джъмпа. Тук трябва да ги спреш. Ще ги спра крилата. И ще бъда
Нинджа. Мама ти. Иди ли умря? Те аз пак направиш на тази пинболка. Че тук трябва да я прескочиш сам не супер лекичко, мама. Драги ми зрители, обещано и ще го спазим. Аре. Ще качим този клип в YouTube и ще си го... Успях! Давай, аз къде стигнах? Какво свърнах назад и да ми дай, че съм дал напред? Драги ми зрители, обещаваме ви. Обещано, драги ми зрители. Не, на мен не ми показва, почвам с крилато тук. Точно на най-лесното му. Пускай музичка, като геометрия. Човек представи си, че това е геометрия даже. Дъм. Човек иначе, драги ми зрители, ако ви е харесало това интрото на моя приятел Иво. Ама аз не съм си го сложил на хлебчетата. Да, знам, защото човек много е лошо. Продължи. Ако ви хареса интрото му, просто му лайкните видеото за интрото. На мен лично тази интро е ужасно. Мене ли го? Другия респонсет. Чакай ме, любов моя! Чакам. Чакай ме, любов моя! Бъде, ще взема третия респонсет, секунда. Взех третия респонсет. Да, бе. Вече мина. Човек, това е най-трудното, което съм правил. Искаш да ти го мина? Чакай, махнал съм крилата. Сложи си ги, ще е по-лесно. Аз съм се сложен. Иво, ще успееш ли? Да вярвам ли в тебе? Ще вярвам, бе. Ти не ми играй. Ще то пребия. Поко вече ще взема респаунсета и се опитам да ти умина. Това е най-трудното нещо. Да, това е най-трудното от всичките части. Виж колко е слабост. Шти. Тенце! Стигай тук да го взема. Сори, ето тук. Няма нищо, това е. Ти можеш сам, нали? Вярвам, тебе го е бил Николата. Как ти го взех този респонсът? Видя ли от първи? Си машинка. Тук има лава на теб, да внимаваш. Успях. Аз съм супер на такива лава джампи. Че се удариха ти видя. Давай, ти премина ли го? Аз ще се разкривам. Давай. Ще напиша хаштаг слип, за да си върна. Хара! Вау. Не! Бях точно на респаунсета. Минах това час. Съм на респаунсета почти. Аз съм на леда и това. Чек, това е много трудно, много е трудно с този пенба. Успя! Върни ми кръпта бързо. Хаштаг слип. Хаштаг? Как го направих? Хаштаг слип, сега спиш. Изчакай 3 минути да се върни кръвта. Гейл, само забавим клип. Да, тия кутиите там. Тия кутии от 1 до 100 и ти ако познаеш спечелиш нещо. Много искам. Сега се спадам. Аз помням, че първата беше 76 май. Точно 76. Ти е цифрата? Не мога да джампна тука. Жив съм, бе. Бате, тук не мога да се мине. Не! Човек, тук не мога да се мине, гледай. Дай ти покажа. Do sleep. Само уби се, човек. Сериозно. Хора, това ще е много печен. Клип. Добре, да сметнем, че това малко го минахме, защото аз стигнах до края. Не, човек, ще го минем. Обещано. Обещахме. Защо скачаш там, а не с двойния джамп директно? Обещахме на драгите зрители. Гледай, пак, гледай. Епич. What the f... Нека познаем, случайно мина този път.
Гледай го! Гледай го! Не, по дяволите! О, ще ме се щупа телефона. Бях? Не го. Хора, добре, че гледате в момента какво правя. О! О! Кава! Мене ли? Я ми слипни. Вече 5 пъти си го написах. Как? Трябваше да й казвам какъв да го запомниш. Готово, направи го сам. Вярвам в теб, Кало. Давай, мина ли го е? Аз тук не можех да мина. Аз не мога да мина през... Драги ми зрители, вярвам, че обещанието няма да бъде спазено. О! О! И умря. Кал, това мога го мина от първи опит, бе. I'm freaking dead. Чекта просто... Марто, ако го видиш някой ден, му кажи да ти убия мапа. Аз малко ще подслипна, докато ти се самоубияш като пълен идиот. А така слип. Ако ме бутнеш към лавата, ще убия. Не мога, тук има такова да може да се бутам. Аз тук ще си спя, човек. Не ме закача, аз си спя. Šta ima? Neće li preko ще припляска? Дай репри. Чакай. Сако, мини ще дам 5 лева. Минах го! Не, бе, наистина го минах! Да, бе. Па. 76. Да! Взех наградата! Коя? Това е. Едно такова. Чекай, ще гледам на всичките. Гледай за третата, защото е кучешка глава. Кучешката глава е тъпа, не. Добре, кокошка глава. А това какво е? Шпатула. Ще вземне. Четвъртата, значи. Не, повярвах. Спазихме обежданията. Не, аз още съм го минал. Господ Бог да ми напомниш. Дай аз. Не, хаштаг слип ще я пиша малко. Аз съм Господ тук. Не дай час, дай аз. Хаштаг слип. Ух, Господ, да си ми напомниш. И сега ако умреш, ще убия. Че трябва да се върна. Не, Иво, ще умреш. Трябва е така да се мине той. Трябва е така да джъмпнеш и точно там. Иво, в момента се върнах пак от начало. Добре, дай, защото съм ти. Как бе? Значи ти не можеш да използваш крилаче. Просто... Аз го правя и така просто. Оп и ето. Така. Джъмп. Иво. Няма спеш. Добре хора. Иво, ари! А трудно е. Не пука, давай. Хайде, аз съм заклещен. Половини искам да го мина. Добре, дай. Чакай. Като стигнеш, е тук ми го дай. Те съм убил. Нека влезе, аз съм над него. Да. Драги ми зрители, аз се самоубил. Това просто е краят на Бионик Кал. Добре, почваме нов джъмп. Защото аз го минах. Наясно сте. Как влизам Ще спреме видеото пауза. Докато аз го мина. Супер Марио, извиняй. Добре, значи хора, успяхме. Но накрая успя и той да учка моя код без диск. Само че, нали, Кало? Ага. Сега влизаме в един друг. Ще ми го напишеш ли на мене? Чек, не можеш да напишеш Супер Марио, Сириус. Може. Добре, хора, вече сме в Супер Марио. И какви са наградите? Тук няма награди. Не, че слушай песен, песничка. То не я слушаш, бе?